приятели! Днес искам да ви покажа как да си направите диспансер картечница или диспенсер минигън. Необходимите ви неща са диспенсър, разбира се, Redstone Torch, прекъсвач или Redstone Repeater и Redstone. Това. Също така и примерно няма значение да е някакъв блок, може и дърво, може и камък, да не е стъкло, защото. Значи, поставете дървото в моя случай така и тук сложете Redstone. След това Redstone Torch всъщност. След това направете така винигъра и поставете Repeater. И виждате как пулсира просто. Обаче е желателно да бъде на най-дългата верига, за да не угасва Redstone Torch. И вижте сега. Така, аз сега ще махна репидера. И това ще ви покажа как може да сложите диспенсера. Няма значение къде го слагате, може да е така. Може да е така. И просто така. Но да стига електричен за него, за това при по-дълга верига трябва повече репидер или прекъсвач. В моя случай ще го сложа, ще го поставя тук и ще го напълня с стрели, преди да го пусна, защото да не стане инцидент. И сега просто всъщност махаме първо редстоуна и поставяме репидера. И го намесвам, нали, на желаната скорост и так редстоуна. И виждате как започва да стреля самичък, без да натискам никакви бутони. Или след това може да го скриете по ваш избор, като например тук ще го скрием в една баракчка. Ето така. Може да го скриете навсякъде, зависи. Саша. И така, в момента скрихме нашия диспансер, обаче трябваше първо да влизем и да поставим Redstone Torch. Опа, тук е грешка на природата. И ето, започна да стреля. Бях направо малко.